Днес екипът на CodeHealth е на гости на Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife за иновативните методи на лечение, за екипа от професионалисти и за спокойната и уютна обстановка, в която да излекуваме тялото и душата си, ще ви разкажем сега. С мен е Владимир Бачваров, който ще ни разкаже защо е избрал рехабилитацията за свой път в живота. Насочих се към рехабилитацията, защото исках да подобря качеството на живота всички хора, тъй като в днешно време всеки един човек в ежедневието си, а и извън него, усеща някакъв тип болка от различен характер, било то от ортопедичен или от неврологичен, или се възстановява от някакъв вид интервенция, хирургична. Идват хора с различна симптоматика, с хора с различни диагнози, ортопедични, например, сколиози, кифози. Това са изкривявания, различни видове изкривявания, както и сменени стави. Имаме също така износени ставни хрущяли, пациенти с пост-ковид синдром. Разбира се, все пак не всички идват тук само за лечение, идват и за профилактика, което може би е едно от най-важните неща. Всяко едно заболяване си има стадии, ако оперативен, следоперативен, ранен, късен период. Това е строго субективно за конкретния пациент. В ортопедията те са по-категорични, отколкото в неврологията. Както едно заболяване може да се постигне резултат за много кратък период от време, така може и въобще да не постигнем резултат. Все пак тук правим комплексна терапия. Разполагаме както с специалист по нутритерапия, нутритерапевт, както споменахме физиотерапията и правилният начин храна, правилният комплекс от упражнения, правилната физиотерапия ще достигне до желания резултат. Вече съм в компанията на доктор Тодор Кунчев, невролог в Медицински център по регенеративна медицина и дълголетие OxyLife. Здравейте, доктор Кунчев, как сте? Здравейте, идеално. Днес ще ни представите един от уредите в вашия медицински център – супериндуктивна система. Какво представлява той? Супериндуктивната система е апарат за високоинтензивна електромагнитна терапия, който предоставя възможността да насочим терапията в определено място с висока енергия, което всъщност определя ефективността му. Основната му употреба е за контрол на остра и хронична болка, както при болки в гърба с дегенеративен възрастов характер, така и при травми. Втората му основна функция е контрол на болката в стави, предимно при спортни травми и при възрастови промени. Друго нещо, което той предоставя и това е уникално за нашия център, е, че той може да се използва за мускулна активация, което е много добре, когато искаме да избегнем мускулна атрофия при мобилизация при счупен крайник, например. В тази връзка той предоставя и много по-бърза регенерация при фрактури на кости, като времето за оздравяване в такива случаи се подобрява в пъти. Терапията е изключително кратка, не повече от 10 минути, като апликатора на апарата позволява дори да се намести върху съответното място и оператора да освободи кабината в рамките на терапията, като сесиите обикновено са между 5 и 10, в зависимост от патологията, която лекуваме. А колко често в седмицата могат да се правят? Ако са 10, например, по една на седмица или по няколко? Обикновено го правим 2 до 3 пъти седмично. А може ли да се използва при деца, защото те все пак също преживяват травми, имат някакви проблеми, усещат болка? Има ли някакво възрастово ограничение? Да, абсолютно. Апаратът може да се използва и при деца.